Здравейте с нови въпроси, скъпи приятели. Любомир Вълков, доколкото виждам, пита дали е възможно Пиер Гасли или гласят Пиер Гасли за заместник на Хамилтън. Има ли според вас вероятност действително стрелите да отмъкнат един от най-талантливите пилоти на конкурентен отбор? В крайна сметка, дали е възможно той пък отново да се събере с Верстапен в Red Bull. Значи по темата за това, кои биха били евентуалните заместници на Хамилтън, ако той реши да се откаже от спорта, в мъртвото време между двата сезона бяха изписани сигурно тонове страници, беше изговорено изключително много. Според мен Гасли съвсем не е на пол позишън за заемането на една евентуално вакантена от Льюис Хамилтън позиция. Най-малкото, защото той наистина има много силно изградени връзки с Red Bull. Знаете, че особено след последния сезон отношенията между Red Bull и Mercedes не са съвсем добри. Между Хелмут Марко и Тото Волф, нищо, че са сънародници австрийци, съвсем не са добри. Не мисля, че това е възможно. А наистина, Пиер Гасли прави невероятно добри състезания, невероятно впечатление за мен през 2021 година. Той беше един от най-силните пилоти. Провален беше от отбора си в най-едно състезание и то не с някаква зла умисъл или нещо подобно, просто отбора не функционираше добре нито като настройки на някои писти, т.е. не можа да направи колата, нито като стратегията, объркаха тактиката поне в 3-4 надпревари и той не можа наистина да изяви себе си по възможно най-добрия начин. Дали е възможно да бъде отново съотборник на Макс Верстапен? Да, според мен това е една реалистична възможност. Просто много зависи от това как Перес ще се представи сега през новия сезон 2022 година. Разбира се, как и Гасли ще се представи сега, какво изобщо ще се случи с Red Bull, с цялата група и Алфа Таури. И аз не бих си изненадал, ако той се върне в Red Bull, вече с едни малко по-различни, как да кажа, отношения и с Макс, и с инженерите, и с екипа. Но много-много наистина зависи от това какво ще се случи през тази година. Другата възможност, според мен, за него е да погледне по-скоро в посока Алпин, може би в посока Астън Мартин, Макларен също потенциално, ако Дани Рикьярдо отново не се справи по най-добрия начин. Просто има възможности, защото таланта му наистина е очевиден. Натрупа и опит, натрупа и самочувствие, вече няма това напрежение върху него, което го спъна през 2019 година. И си мисля, че ако той продължава да се представя на това ниво, на което го видяхме през 2021 година, го очакват едни добри дни в формулата. За Хамилтън наистина трудно ми е да си представя, че той ще стане точно той неговия заместник, но никога не се знае. Във Формула 1 сме ставали свидетели на какви ли не невероятни трансфери и промени, които на пръв поглед са изглеждали невъзможни. Но пак казвам, за сега, поне в така обозримо бъдеще, поне тази година, не мисля, че точно той ще бъде евентуално заместника на Льюис. Ако на Льюис отново записваме този отговор тогава, когато не е съвсем ясно последно как точно ще се развива кариерата и живота на Хамилтън, не мисля, че точно Пиер Гасли, макар че да, пак казвам, много експерти смятат, че той би бил много подходящ за тази позиция. Да видим, тъй като действително пък той ще бъде и отмъкнат от големите съперници, но по-скоро те ще разчитат на Ръсел и евентуално ще видим какъв друг вариант могат да изберат за съотборник, ако Льюис, нещо в което аз впрочем не вярвам, прекрати кариерата си още сега. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.